Star Wars i drugi igri i filmi ima to update, чудесен ми. Посредата има ебати къртеницата и тука, никой не може да ме смогне, но аз нямах оръжие, а те ми влязоха в гръб. Как можеш в нито една къща да няма оръжие? Чудес. Направо чудесно да бяхте тука. Ой, филмчето от началото е страхотно. Съветвам ви, ако не сте го видяли, да потърсите от YouTube. Там го има. И поделяте клипа на своя приятели. И моля ви, абонирайте се. Ето, скин го имат всички, само аз не. Защото всички ме убиват и не мога да си взема V-Bucks. Аз съм слабаки. Ето, около новия мап, ходил съм ето тук. Тук. Тук не съм. Но целта ми е да отида. Сам да го намеря къде беше. Е, сега съм тук. Къде? Някъде беше разбит един кораб. Или още не ме е генерирал. Е, гле, кораба! Ще отиде сега да ви покажа какво представлява там. Там, да изчакате сам да се уражевам, че тук ще има бой с него, който е там. Не искате да знаете кой. Това е знаята. Напълно измислена презентация на изненада, която никой няма да познае. Познайте какво има там. Познайте. Хайде ли? Опитайте се да познаете какво има там. Опа, сега съм мъртв. О, не, нямам патронаж. Ще го бия с кирка. Не можеш, ти си крив. Ти летиш. Ти умира. Не. Иди ми да го... Айде! Искам го! Искам главата на стената! Искам го! Искам главата му на стената! Да видя висяща! Искам му главата на вкусната ми стена! Overwatch, някой да ще те играя, когато си платя онлайна на PlayStation, за да имам PlayStation Plus. Как се... Или те PUBG? Или те Battlefront Star Wars? Какър Star Wars Battlefront 2? И то онлайн? Чакай, левитираща кирка? А, добре, прави си. Напълно почти цялата карта е подновена, обаче има и стари неща. И вече вместо да съм да пише кога падате, ми пише още кога падате отстрани. Но и отгоре на екранът ви се показва и вие не можете да ги видите и ослепявате. Отново ще скочим там, за да ви покажем какво има реално. Но ако го убиете, ако успеем, защото аз съм слаб, както ви казах. И сигурно трябва да играя на много повече, за да стана силен. Силен като Тежко или Хълк, ако сте гледали Марвел. О,
Опа, тук три прасенца се забляха. Сега ще ги схрускане. Сега ще ги схрускане. Не мога да повярвам, как падат по-бързо. И то с малък пищак. Как би? Ради колко часа си? Ой хора, ние имаме хоризонт. Да знаете, ако я, Нурминов, моля те гледай това. Моля те, защото ние имаме хоризонт. Ей сега ще я пробвани. Ще я пусне наново, защото има някакъв ужасен бък, който нещо не работи. Не можем да се продължим. Радна ли наново? Какво? Нали наново хоризонт ще почване? Да. Че нещо има бъкче. Голямо бъкче, което нещо ме тормози всеки ден. Ей, пич, ставай от този стол. Отново скачане там. Обаче... този път малко по-елегантно. Всъщност няма да скачам плътно до него. И тук ще скоча не, в бензиностанцията, където всички се опитват да ме сграбчат. Добре, там се метат при мен. Има ли някой? Добре, само една жертва има при мен. Запленена. Трябва да набера скорост. Отивам. Да, много аз да играя. Ама аз се играх! Искам да видя даже какво дава оня и там. Защото то ме уби над сопът. И... какво стреля той там? Искам о, да... агресивен ли? Да, агресивен ли? Види ли те си мъртъв, защото те напад. Боже. Стар Ворско! Агресив! Имам само 7 патрона на това. Ето такова е! Видя ли? И го погуби! Ладно ли да? Много си му ръжда, но ама аз съм ебати нуба. Добре, давай. Няма ватерия. Този ти го взе. Той е ресурнар Айрмен. Сякаш е ресурнар. Струбваме си. Хоризонт. Скоро ще играем с робо-динозаври. Робосичко. Робосичко. Обаче там не е снежина. Обаче гайка. Супер. Не знаете. Там. Пускайте си музика, бе! Пустей! Кой спира музиката ми? Ей, ти ли? Я! Дай! Гадай! Карай го! Марш! Карай! Карай! Ей! Карай, бе! Карай! Ей, умари!
Карай! Карай! Simulator. Ani. Где это? Нет. Чего это купить числяк? Мишо! Ага, эй! Так ты записан, когда я коробом. Да, там да. Там на неком сидеть не договорились. Два-три, ще умра заради тебе. Тука не можеш ли да го през... Хочеш ли да струшиш това? Не. Вътре тук. Ето към бунка. Не мога да отопля. Тук има не. О, тук е тежко е струя, но кой е струя? Кой? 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 Бате! Работли? Миша, искаш ли да играем в зонт? Мишо? Да. На тези килограми жалко, че нищо не дават. Освен всички килограми, освен по-старо. Да. Шо? Да. Кажи на хората, че пускай на другите. О, не, трябва да си текли. Да, нали сме открили. Лего, ау, къде? А. Старко, къде ли? Светко. 43 минути. Но като се тегли... Така, докато се тегли хоризонт, трябва да играем в Fortnite. Защото с нея изстрели. Не, всички са били бели. Всички са били на ивента. Муха. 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 А! Я что-то спиду. А.
Малко странно. Малко странно, ама види доста. Мишо, ела тук, да видиш. Това пише, че е ново. А, да, това един ми показваше новите места по картата. Да, да. Тук има никъв. Да, защото има никъв за това. Тук не сме коци. Ну и никъв. Джоджо! Какво ти Джоджо? А, цел или нещо друго? Е, това другото. Другото? Кое? Това? Това, че дава 70 злата. Чак искам да видя нещо. Отиди вътре в него, искам да видя онова на картата. Лес. Е, тук колко струва тази карта? 10. Чак ти даде тази карта, ще можеш да откриеш такова. Навсякъде има гнол. Той някъде е и тук в жълтия кръг. Той ти дава указания кръг. Там не е точно. Да. Ко? Ко? Бурята радва. Това е хубаво. Думецът. Думец. Дум. Дума. Дум, дум, дум. Думи, думи, думи. Мац, мац, писи, писи, писи. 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 Дум. Нам че си не е тук. Мац, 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 писи, писи, писи. Мац, мац, писи, писи, писи. Чакай малко. Ти че ще ето забърся. Някой да даде вода! Мац, мац, писи, писи! Мац, мац, писи, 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 писи! Виждам човек! Мисля, че това той! Ес, убих го! Разкъсах го! Мишо, разкъсах дум! Да, стой отделно! А, отиди да си купиш карта, ако се купиш, ще ти сочи картата, карта към съкровище. В него ще има много хубави неща. Това вече го има и в този евент, върнар. Не в евент, а в... Много към дали си зоната. Забравите. От някакъв друг. Ламбо, ламбо! Мръст на газ! Дай газ! Газ, ламбо! Ламборгини, ламборгини! Ламбо, ламбо! Ламборгини, ламборгини! Хей, хей, хей! Ламбо, ламбо! Вау! Чакай, какво? Бате! Дедпул! Нечестник! Дано да гинеш, фада! Как влиза под земята? Ако разберете как влизат под земята, ми кажете. Работки, защо микрофонът не работи? Какво?
Слабак ради. Ще ти дам един слабак, Михаиле, като ти запраскам. Пай, няма ли га? Няма.
боже мой, какво ще стане тук? Не, мои зрители. Бензиностанция.